разпръсква силите и енергията, а страданието и напрежението ги събират. Така че съвременният сатана знае много добре. Като ни затъпва с каскади от наслаждение, той не само ни разсейва и не само ни отнема, преди всичко той отнема силата ни. Ако бяхте само мъже, ще да ви кажа да им почут пример. Вие го знаете, нали? Няма да не говоря. Става дума, че ерекцията събира напреженията и силите, така ли? А екулацията ги разпръсква. Значи всяко наслаждение води до ентропия. Ентропия означава, че, да вземем един пример, който не е въобще нито циничен, нито вулгарен. Най-хубавият пример, който всички деца и възрастни обичат, и аз го обичам. Ние всички обичаме fireworks, фойерверките, илюминациите. Като избухне ракета, е абсолютна красота. Ама само след 2-3 секунди тя почва да угасва, се получават саждите и да се плати разсейващите се вълни. Тези разсейващи се вълни, те причиняват ентропията, между която са слушали, че ентропичната смърт на Вселената, а ентропията означава, че вече трудно, ако отворите едно шишенце с парфюм, може ли да след това, като излитат милиарди молекули от парфюма, да ги върнете вътре в шишенцето? Не може. Много е трудно. И пак може, но само Бог може да го направи, и някой ангел. Така или иначе, значи, говорим за това, че наслаждението разпръсква енергиите и силите, а страданието ги събира. Страданието не е страданието, само да кажем болките, но страданието се разбира напрежението, събирането на напрежението, силата. Нашите сили растат, когато ние се подготвяме за великия акт. Извършването на някакъв акт, той вече той разсипва. Наслаждението ни прави слаби. Всеки знае. Има ли нещо по-тъжно от, примерно, айде да не говоря по-разно. Моля? Да казвам. Не, сред мъжете по-рано, когато бях дете, ме учиха на една цинична приказка. Има ли нещо по-тъжно от празния член? Тоест, когато всичко се изгори навън. Значи, въпросът е защо? Ерекцията е пример за събиране на напрежението и това. Но да махнем това. Говорим за ракетата. Значи, красотата, която трябва 2-3 секунди, се разсипва. Но вижте кога се стига до това време, което сега, когато говорим, трябва да запомните последното нещо. Има разлика между имплозивно време и експлозивно време. Времето на експлозия е типичното време на ракетата, на илюминацията, което е времето на постепенно красота, много кратка красота, която почва да се разсейва. Ентропия означава, че вече трудно могат да се съберат тези вълни, те се наричат дисипативни, разпръсващи се, дисеминация. И тази ентропия е една голяма пак съвременна лъжа на съвременната наука. Тя се увеличава в миналото още повече. Сега вижте, ентропия означава, това е разликата, говоря за имплозивното време и експлозивното време. Кое е експлозивното време? Времето на избухване на ракетата. Това време обаче се ражда от бъдещето. А бъдещето не е време на експлозия, а то е време на имплозия. Имплозията е времето, както на черната дупка. Тоест времето, което от всякъде тече, събирателното времето, което събира всичко в самото себе си и събира и светът. Това е, всъщност, това е, може би, тази тържаща се Dark Energy, тъмната енергия, която никой не знае точно произхода и състава. Аз обаче твърдя, че знам, тя състои от имплозивното време. Имплозивното време е времето, когато цялото време събира себе си и всичко в едно. А експлозивното време ражда ентропията. В имплозивното време няма ентропия и затова искам да ви кажа, че всички ни говорят, че големия взрив избухнал в миналото. Ами това е абсолютна нелепост, защото миналото ентропията се увеличава. Сега, значи, забележете, аз трябва да бъда по-кратък. Бъдещето е имплозивно. Т.е. бъдещето събира всички времена заедно, разбирате, не им позволява да избухват. В момента, в който имплозивното бъдеще премине в експлозия, тогава се ражда present time, тогава се ражда настоящето. Настоящето се ражда от това, че изведнъж имплозивното бъдеще, което събрало всички сили, почва да ги разпуска навън. Да, и всъщност какво се получава? Ами настоящето е
първият плачевен пример за това, че започва ентропията, дисоциацията на молекулите и всичко се разпръсква, дисипацията на енергията. Нали? А в миналото това разпръскване само се увеличава. И миналото е царството на абсолютната ентропия. Може ли големия взрив да избухне там, където имаме абсолютно изравняване на потенциалите? Нали? Затова ни учат, те всъщност вижте колко противоречиво. За да имаш енергия, трябва да имаш разлика в потенциалите, за да можеш да се обработва енергия или информация и прочее. Миналото е царство на абсолютната ентропия, следователно големия взрив избухва в бъдещето. Това е отделно. Сега ще заговорим все пак още да поговорим за защо е хубаво да се упражняваме. Аврора правилно се сети. Поне една или две практики. Как да се упражняваме да напускаме това линеарното време, ако сме деца? Аз ви казвам, дайте ми вашите бебета и деца, ще ги направя вундеркинди. Дайте ми да променя цялата система на лърник на обучението, ще видите как човечеството ще има непрекъснато взрив от гении. А гениите умират, после ще ви кажа защо. Заради обучението. Добре, но сега да ви кажа една от практиките. Започнете с спирането на секундната стрелка. Запомнете времето, по-рано се заблуждаваха древните и Раджа Йога даже мислеше, че времето може да се спре. Времето не може да се спре, но времето може за секунда, като че да спре, само да му се смени посоката. Сега, една от техниките да излизаме от линеарното постъпателно движение на времето и да влизаме в перпендикулярното време на миговете, е да се мъчим да изкривим стрелата на времето в перпендикулярна посока. Значи, to curve the flow of time into perpendicular direction. Но как? Може да започнем с това, че опитаме се да спираме секундната стрелка, примерно тя е на 12 часа, 0,0 и си казваме сега, тя ще мине през 5, 10, 15, като отиде примерно на 12 и 15, аз ще се опитам да я забуда, да остане в 3, т.е. в 15 секунда да остане там. Стрелката обаче, тя е механична, тя се продължава, разбира се. Но моето ментално усилие, т.е. усилието на моята психика, на моя ум да закува стрелката, тя пак идва до 12, аз съм си казал, всеки път като идва на 15 и на 3, аз ще се опитам да я спирам. Това само няколко минути вече преди да спирам, защото сутрин няма време да го правите. Това след месеци, още след няколко месеца, ще получите една способност да сменяте, първо да спирате пушким времето, но понеже ние като го спрем, то веднага се отклонява посоката. Разбирате, тук хитростта на тази техника е, че самия опит да спреш времето, понеже времето може да се спре, но все пак, ако малко го спрем, то се отклонява. Обаче въпросът е да го отклоним на 90 градуса. Сега това вече изисква една по-специално упражнение. Какво е? Просто всеки знае какво е перпендикулярно, или линеарно постъпително движение, перпендикулярно, и просто пак може да се казваме, може да е вечер, може да е през деня, като се сетим, как да изкривяваме стрелата на времето. Много просто, казвате се, don't move from past to future. Не се движите от минало към бъдеще. Тук микрофона ми пречи, искам да покажа, нали, на стената ръка с това за рулите. Тоест, ние се движим обикновено така. Ако миналото е вляво, бъдещето дясно, ние се движим от минало към бъдеще. Ами когато се движим от минало през настояще към бъдеще, ние тогава затова я остаряваме. Нашите клетки остаряват, защото се движат от минало към бъдеще. А когато се казвам, движете се от минало, up to present consciousness, движете се от миналото нагоре перпендикулярно към висините на мигновението, на съзнанието, и down, или скачайте долу. Въпросът е да изкривим стрелата на времето в перпендикулярна посока и да скочим или надолу в мигновението, или нагоре в неговите висини, защото казахме, че времето няма една дименсия. Времето има обем, световен, онтологичен обем, т.е. времето не е лента. Затова всички съвременни фантазии, да се пишат разно това, че можеш да се върнеш в миналото и да убиеш дядо си и да предотвратиш собственото си раждане. Това са нелепости. Мисля, те са като фантазии добри, но те не отговарят на истината, защото когато времето има най-малко още една дименсия, едната тече по Хикс, хоризонталната, но другата тече по Y. Опитайте се да пътувате във времето, когато двете има две противоположни посоки. Тоест, както давам пример за съвременните заблуди, много автори спечелят много пари, като казват, че може да се върнете по линеарното минало. Добре, значи една от техниките да казвате, че не се движете също от миналото от бъдещето към миналото. Движете се от бъдещето
ап нагоре. Въпросът е да се научим да изкривяваме стрелата, да се упражняваме да изкривяваме стрелата на времето в перпендикулярна посока, защото по този начин ние ще тренираме това, което сега ще ви кажа най-красивите неща, което фетусите в корените на майките си, още преди да се родят бебето, за тези 9 месеца, и всички гении в науката, изкуството и техниката и методиката на машина имат едно и също изживяване. Ето ви доказателствата, да не кажете, че това е фантазиорно. Въпреки, че на толкова години се продават книги, но те се продават, защото има големи истина в тях. Тоест, аз съм получавал хонорар, въпреки идеите си получават собствения хонорар, чрез умовете на тези хора, които ангажират. Какво е то? Всички фетуси в корените на майките си изживяват 5 милиарда еволюция на Земята за 9 месеца. Това означава, че имаме контракция на времето. Тоест, сега, ако примерно преминаването от едно поколение черви до друго черви изиска, да кажем, 5 милиона години, това наистина така. След това черви ще премине в някакъв плазмодий, плазмодия в пиявицата, да кажем, в змия, нали, в някаква рептилия, змията в жаба, земноводно, жабата в птица. Ама всяко едно преминаване за тези еволюцията на Земята трае милиарди години. Само, нали, да се стигне до динозаврите, не самите там от Камбрия, нали, различните периоди. Знаете, че 4,9, почти 5 милиарда години се изживява еволюцията на живота в Земята. А бебето преминава, като това прилича на попова лъжичка, след това, т.е. първите дни, първите месеци, то докато стигне да се оформи, вече трябва да дойде на 2 месеца, примерно, не 3 месеца, тогава разбират дали ще бъде момче или момиче, вече с видеозоните. Тоест, фетусите, т.е. плодът в утробите на майките си за много кратък период, може ли за 9 месеца, как ще изминеш за 9 месеца 5 милиарда години за Земята? Значи те 50-60 милиона години за развитието на динозаврите до тяхното умиране и измиране, примерно свърхнове няма значение как, тези 50-60 милиона години бебетата в коремите на майките си го изживяват примерно за 5-6 седмици. Защото за 9 месеца са събрани, това означава, ви давам примера, че съществува способност, на която всички ние, докато сме в коремите на майките си, я притежаваме. Способност да контрахираме времето, to make time contraction, т.е. да го събираме. Това, което ми казваше Исус Христос. Ами събрах вчера живият Петър, днеска с мъртвия Петър и утрешния Петър, събрах много заедно, те правят един Петър, който е едновременно и жив и мъртъв, както котката на Шродингер, примерно квантовата физика. Че тя е едновременно жива и мъртва, защото всички събития там протичат едновременно. Но да не се връщаме към това. Въпросът е там. Първото доказателство, това е преживяването на всички без изключение. Няма плод в утробата на майка си, който да не е преминал. Знаете ли, че преминава през всички стадии? Не сте чували, че бебето преминава. Значи това е една истина, която едва сега, благодарение на квантовата физика и на едно по-голямо разширение на съзнанието, разбира обяснение. Ми имаме time contraction. А другото голямо доказателство е това, че сега започнем с пак най-прочутни примери. Моцарт пише писмо на баща си. Мон Пет казва симфония Пражки, Ницински, една от симфониите, трябва като я написах и трябваше оркестъра да изсвири 27 минути във времето. Една симфония. Примерно една от красивите и много по-елементарни за разбиране симфония, мисля 25-та симфония беше на Моцарт. Там е много красота, но и много разбираема красота, защото Моцарт много сложен е. Тази сложност, за която да кажем Бетовен ме завижда, защото Бетовен е много бърз, много равен на Моцарт и го надминава в бързите и в борбените части. Но бавните мелодии, Бах и Моцарт, те се остават на върха. И Вивалди до някъде, части и Хендел, но мисълта ме там. Моцарт казва, татко, Монпер казва, тези 27 минути, за да може оркестър да изсвири симфонията, аз ги чух в един единствен величествен акорд в една секунда. Тези примерно 25 минути или 27 минути, това представлява да кажем може би 7-8 хиляди ноти. Той ги чува едновременно в един акорд, в едно мигновение. Ще кажете, това е Моцарт. Ами Бах, Вивалди, там Тартини, не само големите композитори, Бетовен, и другите Брамс също, и до Шостакович. Всеки голям композитор
знае и чувства от опита си, че той цялото произведение му се дава наведнъж. Къде му се дава? В тези секунди, които нас не обягват. Значи гените на музиката. Ами Пуанкаре или пък преди това Ферма. Ако сте слушали една от най-трудно доказуемите теореми на всички времена, това е Ферма. Ферма и Паскал, между другото, в своята кореспонденция създава теория на вероятностите и до днес нищо ново не е прибавено. Тоест, в кореспонденцията между двама велики френски математически гении се създава съвременната теория на вероятностите. Искам да кажа, този Ферма дава следния пример. Ами аз казвам една теорема, която е след това, като е развие, тя е на 25 страници, аз се виждам в 0,2 от сантиметра или милиметра, безкрайно малко. Съвременният френски гений Ферма в 1600 година, това е 17 век, е пълен с гений. Нали? Тогава се създава и музиката, и физиката, и там и всичко, и гениите, и прочее. Но съвременният математик Пуанкаре, и Гьодел, и другите, Алан Тюринг, този, който оформи целият компютър заедно с Гьодел, всъщност. Алан, създател на модерния компютър, там централният процесор, лентата и просто, която се върти наляво надясно. Тоест, и Алан Тюринг и Гьодел, модерните, ами старите, Ойлер, един от най-големите математици на всички времена, който се дал почти цялата математика. Ойлер, Гаус, великите математици, без разлика спрямо великите композитори, имат същото изживяване. Пуанкаре казва, една теорема на 19 или на 18 страници виждам като цялата, казва, събрана, контрахирана, т.е. кондензирана и концентрирана в 0, винаги по-малко от половин сантиметър даже. И щом всички, значи, големите композитори, големите най-великите математици, ами Фурие, който създава чрез своята математика и превръщането на знаците в образите знаци, той го вижда на сън, но го вижда, казва се, сънувам един миг, в който казва, разбирам как знаците се превръщат в образите знаци и по този начин разбира как да направи телевизията. Телевизията, нали, превръща вълните в образи, образите в вълни, т.е. честотите в образи, общи честоти, радиоприемника на телевизията, предаването. Т.е. съвременните големи автори, изобретатели на машини, те са пак гениални математици, всички, без изключение, и математиците, и композиторите, ами да вземем Пушкин, или Байрон, или Шери, или Гьоте, или Шилър, или нашите, примерно, двама май да има само, и до някъде трима, Яворов, Пенчо Савейков и Дебелянов. Аз само от тях нещо съм научил, всичко друго. Както искам да кажа, че нали, има и при нас такива, но по-рядко са такива. Ами, българските певци са известни много и въобще с една дума да премахнем отделните нации. Тоест всички велики композитори, всички велики математици, всички велики изобретатели на... Тоест нашата цивилизация е създадена от индивиди, които не само са exceptions, това са индивиди, които умеят да контрахират времето. Те ползват безсъзнателно тази контракция на времето, която аз искам, мисля, чрез обучение на най-малките, на бебетата и не само на бебетата, но и на децата, особено да не се загубиш. Аз ще ви кажа най-печалният пример, да разберете колко е важно това. Един американски когнитивен детски психолог употребява сега преди няколко години свърши 27 години от живота си, да употребява, за да проследи от 0 до 27 годишна възраст как ще се развиват децата. Той следва около 45 или 50 деца, а това е голяма саможертва. 27 години, да дадеш живота си на едно единствено изследване, но това е много, много сложно, да виждаш как се развиват 40 или 50 деца от 0 до 27 години. И разбира, че още в първите, особено вижте, не първата и втората, но той много добре фиксира, че от 3-та до 7-та година, значи първата седмица, да се казват, че първите 3 години са важни, те са важни, но най-важни са първите 7 години. Той установява, че почти всички вече малки деца, особено между 3 и 7, между 2 и 7 години, имат мултифункционална способност за преживяване. Тоест мултифункционална способност не за преживяване, за да рисуват, да бъдат скулптори, да бъдат живописци, да схващат конфигурациите, да бъдат математици, да чуват едновременно нотите като акорди, като арпежи. Тоест всички деца, това е все, което прави най-шокиращо впечатление, което отначало американската психологическа детска наука
почва да го линчува. Всички деца между 3 и 7 години са почти гениални, т.е. много високи таланти. Какво става още между 7 и 14 години? Ами от тези всички деца едва към 40% си запазват способности. А останалите 60% почват да губят тези способности, които са имали между 3 и 7. След това вече пък от 14 до 21 години, тогава започват съвсем да уредяват талантите и разбира той, че даже до 27 години ги изследват, само 2% или 1,9% си запазват тази мултифункционална творческа способност, които са имали всички от 3 до 7 години, а на 27 години само 2% най-много я запазват. И понеже това противоречи, че обучението, то развива нашия ум и там в изкуството, науките, и почват да го съдат. И мисля, че един месец го бяха затворили при няколко години в затвора. Това вече остана публична тайна между учените. Не тайна, но вече се знае, че понеже се доказва, че той действително, той доказва абсолютната вреда на съвременното обучение, съвременната learning система, особено на дигиталната обучителна система, тестовете, това е машинна обработка на съзнанието. Тестовете са за машините. Какво означава тестовете? Отговор, тестовете са отговор на въпроси. А който отговаря, той се подчинява. А който задава въпроси, той определя посоката, той командва. Значи, съвременните деца и ученици не се обучават толкова да съчиняват, да правят съчинения, както ние сме правили, и да задават въпроси, защото въпросът е голямата въпросителна, която изведнъж застава и те кара да... Всеки въпрос премахва старата завеса, която ни открива един свят, и открива нова завеса. Като се открие втора нова завеса, нова театрална завеса на театралността на света, пред нас се открива нов свят. Значи всеки въпрос задава нова пикчър за света, нова картина. Тогава тестовото обучение не се занимава с въпросите, а ни казва, въпросът е зададен. Тоест, те вече ни задават картина за света и да изберем верния отговор. Пак има голямо значение за машините, да се стремят към верния отговор, но друго е децата да израстват, да съчиняват, т.е. да развиват творческата си способност. Главната творчески способности, това са фантазия мунди, креатив, фантазия мунди, т.е. фантазия мунди, как е? Фантазия мондо, фантазията на света. Какво означава фантазията на света? Тя е свързана с случайността. Това е вече свързано с нещо, което е много важно. Трябва да знаете, че старата причинност беше единствено детерминистична причинност. Тоест детерминизъм означаваше, че тази бутилка сега я вдигам нагоре, понеже моята ръка е употребила сила да я вдигна. Това е старата причинност. Оказва се, че освен старата причинност, 50% в съвременните големи изследвания на космоса показват, че властва една друга причинност. Коя е тя? Тя е причинността чрез случайност. Дето казваме, че няма нищо случайно. Случайностите, всяка една случайност е трезор. Знаете кой е трезор? Случайностите събират невероятни събития и светове, т.е. тя е трезор и депозит, тя е депозит на фантазия. А фантазията е тази, която постоянно сменя картината на света и оттам като смени картината на света, променя и самия свят, променя нашата мисъл. С една дума искам да ви кажа, че аз съм го направил като формула. By chance universe fantasizes. Посредством случайността Вселената фантазира. Тоест, сега тук има нещо, не знам дали ще направите този скок. Нашата фантазия е субективната въображението. Да си фантазираме малки или големи неща, истини или фалшиви, различно. Но обективната фантазия на света действа посредством случайностите. Тоест, objective chance fantasy of the universe, го наричам аз. Обективната случайност на фантазия на Вселената, т.е. тя действа посредством случайността. Това го наричат съвременната индетерминистична каузалност. Т.е. вече, както знаете, че радиоактивният атом 50% ще се разпадне, 50% няма да се разпадне. Тази разлика, че няма да се разпадне целият, а само половината от него се идва поради хармонията, хармоничното равновесие между старата причинност,
която е причината бутилката сега да я дигам нагоре, и случайностната причинност, наречена индетерминистична причинност, т.е. недетерминирана причинност, която се причинява от фантазията. Защо да заговорим за това? Тази индетерминистична причинност, тя е всъщност свързана с времето. И сега, като ви казах, че времето, нали, когато ни лъжат, не лъжат, ами просто заблуждават, че времето има само едно направление, ние се движим само по него се раждаме и умираме, това е времето на числата. Обаче перпендикулярното време, което е имплозивно, значи забележете, времето на числата е експлозивно, т.е. това е преминаването, когато имплозивното future, в бъдеще, преминава в експлозивното present. Тогава започва ентропията, тогава в миналото се увеличава пълната ентропия. Обаче бъдещето притежава способност чрез имплозивното време, бъдещето да събира всичко, което е било разпръснато в миналото и да го качва отново в това бъдещето, което бъдещето е родината на нашите мисли, на нашите значения. Нали, се свикнали да ви казвам, future is the kingdom of the knowledge, future is the kingdom of our thought. Бъдещето е родината на нашите мисли. Нашите мисли идват от бъдещето, но не само нашите мисли. Всичко идва от бъдещето. И когато имплозивното бъдеще изведнъж реши да стане експлозивно, тогава се ражда настоящето. А настоящето е вече започва разпръскването, да говорих ентропията и миналото. Но да ви кажа защо бъдещето е имплозивно да завърши, а настоящето е експлозивно. Защото в бъдещето вълната на енергията и вълната на мисълта е една и съща енергия. Това означава, че енергията е не само енергия, но тя и мисли, а мисълта не само е мисъл, но тя енергизира. Тоест, мисълта още не е загубила собствената си сила. Ако сте слушали, всички знаете телекинезата, че има случаи, когато с мисълта изкривяват клайни лъжици, по-лесно се вият. И пък това Сей Бабари беше, който материализираше разни такива. Има такива случаи, но те са само примери за това, че когато мисълта още не е изгубила собствената сила, а собствената сила на мисълта, остатъка от тази собствена сила на мисълта в нас се нарича воля. Сега трябва да направите един много красив скок. Значи, в самото начало, и както е в бъдещето, преди да стигнем до настоящето, нямаме разлика между енергия и между мисъл, нямаме разлика между информация и материя. В бъдещето, т.е. така нареченото всевъзможно квантово бъдеще, omnipossible quantum future, то е не само всевъзможно и всички възможни светове са там, но при него най-важната особеност, която още модерната наука се двуми да каже дали е така, но трябва да получи Нобелова премия, ако го знае. Без мегаломания. Става дума за това, че в бъдещето, в имплозивното време, вълната на енергията и вълната на мисълта са една и съща вълна. Тоест нямаме още разделение. Това се нарича energetic cogito или енергетично мислене. Какво значи енергетично? Мисълта не е изгубила собствената си сила. А собствената сила обикновено на нашата фантазия, за нашето съзнание, специално съзнанието ни има собствена сила. Коя е собствената сила на съзнанието? Това е волята. Но тази воля в началото, сега, трябва да настъпи един зловещ момент, когато единната енергия, единната вълна на енергията и на мисълта, това означава единната вълна на енергизиращата мисъл и на мислещата енергия. Значи мисълта все още притежава собствена сила и енергия и енергизира, а енергията притежава собствена мисловност. Разбирате ли, не се е получило от тези две вълни, които всъщност ние изживяваме в нашето време. Кои са две вълни? Вълната на енергията и вълната на мисълта или на информацията. Не се говорят за енергия и за информация. А когато единната вълна се раздели на две вълни, тогава се появява пространството. Пространството е мярка на разделянето и дистанцията на вълната на енергията от вълната на мисълта. А времето е мярка за движението между вълната на енергията и вълната на мисълта. Така наречената perceptive cell, перцептивна, така се казва, клетката на нашето възприятие, означава, то се състои от две граници. Това е границата на вълната на енергията и вълната на мисълта. Искам да ви кажа, че първоначалното състояние, преди да се роди възприятието,
и значи да се роди чувството за разлика между материя и между дух. Казваме, че това е материално, аз с моята мисъл мога да мисля материята на масата. Но това е защото ние живеем вече в раздвоеното време. Ние не живеем във времето на енергетик кочето, а живеем във времето на символичното когото. Символична мисъл е мисъл, която е изгубила собствената си енергия. Тоест, и сега тук е най-красивия скок. Какво значи една мисъл или съзнанието да изгуби собствената сила? Ами това значи, че всичко, което сега наблюдаваме като материя, а всички учени знаят, без значение дали са материалисти и идеалисти, че материята е само кондензирана енергия. Сигурно сте слушали това, не? Няма разлика между материя и енергия. Защото ако дървото го компресираме под налягане 10 атмосфери, то става по-твърдо от желязото. Представете си 10 на 67 степен. Тоест, това, което наричаме материя, е кондензирана енергия. А това, което наричаме енергия, какво е? Ами това е бившата сила на мисълта, когато е била единна енергия, на мислеща енергия, енергетична сила, това енергетично мислене, преди да се раздели на две, тоест неговата собствена сила е била волята. Следователно, да направите този красив скок, щом сте хора на изкуство, ще ви бъде по-лесно. Това, което наричаме днес свят, материалният свят, материята, е само кондензирана енергия. А под тази кондензирана енергия е бившата воля, собствената сила на мисълта, която е успяла да се един зловещ импулс. Аз мисля, че това е точно ролята, може би, на космическия демон, лошия демон, зложелателен демон. Един зловещ импулс е успял да раздели единната вълна на енергетичната мисъл, на мислеща енергия в две вълни. И когато ги е разделил на две, тогава на една страна се получава вълната на енергията, която не мисли, и вълната на мисълта, която не е енергетична. Тоест, ние мислим сега, моята мисъл в момента, като ви обяснявам всички неща, има ли собствена сила? Собствената сила е много малко намаляла. Това е като волята да ви каже каквото мисля. Разбирате ли? Това, което волята в нас е била безпределна и всичко, което днес наричаме материя и енергия, това е всъщност дистанцираната, отделена на сила и след това обособила се автономно собствената ни наша воля. Това е енергията и материята на света. Ако сме богове, ще се умеем да вземем да си върнем, моля? Ние сме, точно така. Ние сме богове. В развитие. Да, и в развитие, аз го казвам, ние сме космически гиганти, наведени над прашинка милосърдие. Това е красивото. Но грозното е, че ние сме космически гиганти, завляли мацуните си в тесните екранчета на дигиталните уреди. Това е хубаво между мете, така. Но да продължа за това, че говорих, нали, красивия скок, който се изисква ние да го знаем, че ако бяхме запазили, ако бяхме богове, то тогава всъщност нямаше да има този материален свят. Защото този материален свят и цялата енергия е само бившата, дистанцирана, алиенирана и отцепила се, отделила се сила на собствената сила на мисълта, силата на съзнанието. Волята се определя от съвременните психолози, като това е собствената сила на съзнанието. Значи волята е енергията на съзнанието. А когато тази енергия се е отделила от съзнанието, затова ние днес имаме материя, която не мисли, и мисъл, която ние мислим чрез символи, чрез понятия, нали, чрез думи. Те имат великото значение, предимство пред числата, но въпреки това само сега вижте, поетите и композиторите и великите хора на изкуство и науката, те знаят три практики, които трябва да ги упражнявате. Всички, слушайте сега внимателно, това е последното, всички ние дишаме, но малцина познават изкуството да влизат в диханието. Значи, ние дишаме, правим инспирацио и експирацио. Обаче, да влизаме в диханието, какво означава? Както ще ви дам другия пример. Всички говорим, но малцина са тези, които влизат в Словото. Великите поети не само говорят, но те влизат в Словото и живеят собствения живот на Словото. Великите музиканти не само интонират, но те влизат в интонацията и я променят и я реконфигурират. Това са творците. Да дишаме и да влизаме в диханието, сега става тук вече най-просто и най-ясно. Какво значи да си вдъхновен? Значи,
Да влезеш в диханието означава да влезеш в дъха. А дъха е спиритус, нали знаете, при диханието. Да си вдъхновен означава да влизаш в дъха. Ето, не само дишам и издишам, но влизам в диханието. А да влизаш в диханието означава да бъдеш вдъхновен. А дух и спирит е едно и също, нали? Дух и спирит на всички езици. Значи да влезеш в духа, в диханието значи да влезеш в духа. А да влезеш в духа означава да бъдеш вдъхновен, да бъдеш инспириран. Вътре в спирите са, нали? Това е инспириран. А кои са инспирирани? Това са обикновено, нали, най-много са инспирирани гените на науките, изкуството и технологията на всичко. Тоест, те са най-много инспирирани, защото са се упражнявали, а пък и по природа им е дадено да влизат в диханието. За да влизаш, защото да влезеш в диханието означава да бъдеш вдъхновен, да бъдеш вдъхновен означава да влизаш в мигновението. Нали, Моцарт и Бах казваха на своите близки, че 27 минути пасион или симфония чувам в един единствен миг, в един величествен акорд. Тоест в логиката на квантовата физика, когато всичко е наредено едновременно. Въпросът е не само да виждаме нещата и да ги чуваме едновременно, да можем да ги контрахираме в една мигновена едновременност. И тогава да бъдеш вдъхновен означава да влизаш в диханието. Да влизаш, не само да дишаш, последователността запомнете. Ние дишаме, но не се упражняваме да влизаме в диханието. Както раджа йога се упражнява, най-висшата на йогите. Те само, първо и дишането е много важно, задържане, но много по-важно е не само да задържаме дишането, според там хата йога и различни степени, и джняна йога и така нататък, йога на познанието, но въпросът е да се упражняваме, да влизаме в диханието. Влизайки диханието, влизаме в вдъхновението, а да влезем в вдъхновението означава да влизаме в мигновението, а в мигновението е събран и съкратен, кондензиран света. Значи, който умее да влиза в диханието, той влиза в мигновението. Той придобива способността да бъде голям творец, да бъде гениален. Аз имам един въпрос. Кажете. Тая цялата мигновението означава ли, че всъщност това е събрано цялото линеарно време? Защото има една пресечна точка, в която, по мое усещане, ако съберем цялото линеарно време, то в безкрайност, ако се плъзне на двете страни, ако са два вектора въобще. Да, ако ги събираме, да? На пресечната точка, реално, пресечната точка хем я има, хем не съществува. Не, пресечната точка, да, пресечната точка са миговете всъщност, нали? Точно така. Да. Това линеарното време и перпендикулярното време, където се пресичат, това са миговете. А в мига не е ли събрано цялото време, и нагоре и настрани? Кое е в имплозивното време? Точно в мига. В мига, точно така. В мига не, цялото не, огромна част. Цялото време, защото вижте, времето е голяма тайна още. Въпреки аз цял живот изучавам, в смисъл последните години, когато изоставях и музика, и поезия, и театър, бях такъв писател предимно, поет и прочее. Всичко изоставих за да напредна в науката, ама се изхитрих. Използвам принципите на изкуството. Само там можеш да напреднеш в науката. И въпреки това съм постигнал, че има темпорални вълни. Темпоралните вълни точно умеят да контрахират голяма част, много голямо от линеарното време, но все още на времето не смея да бъда толкова мегаломанен, да си мисля, че изкусително е да си мислим, че имплозивното време, събирателното време може да събира цялото линеарно време. Но не е истина това, защото времето е, още Свети Августин е внушил на съвременната физика, творческата роля на Бога изпълнява времето. Времето твори всичко и то унищожава всичко. Времето е творецът. Затова казват, че съвременните физици взеха от Свети Августин неговата формула, че питат какво е имало преди големия взрив. Ами не е имало нищо, защото времето създава и големия взрив, и затова преди големия взрив не е имало нищо, защото времето започва да съществува едва от големия взрив, е било просто експлозията на времето. Само, че аз и Луиджи Фантапие, един много по-умен от мен, гениален италиански математик Луиджи Фантапие, да разкажа някой случай за една секунда, той доказва, че наистина реалното течение на времето е from future through present to past. Реалното течение на времето тече от бъдещето през настоящето към миналото. И той също казва, че миналото е царство на абсолютна ентропия и тая заблуда, че големият взрив бил избухнал в миналото. Това е просто една грешка голяма.
Тоест, в Антапие аз получих окуражаване, защото един философ от Оксфорд ме срещна на улицата и каза, ти имаш голямо математическо потвърждение. И аз много се зарадвах, че без да знам, Луиджи Фантапие доказва с математика това, което аз доказвам с концептуални уравнения, защото не съм математик. Полуматематик съм, цялото живот изучавам математика, но не съм роден като математик. Както и да е. А Луиджи Фантапие е така един пример, който 6 месеца лови, само преди да умре Айнщайн, прави квадратична разработка на едно от неговите уравнения. На собствено уравнение на Айнщайн, той го повдига, всичко повдига на квадрат. Той е много просто на пръв поглед, но при това повдига на квадрат се получава два корена, минус и плюс, и той разбира, че минус корена е по-властен при разработка на Айнщайновото уравнение, което води до там, че реалното време избухва започва от бъдещето. Тоест, течението на времето не е от настоящето през минало настоящето към бъдещето, обратно. От бъдещето това тече, а ние в нашия subjective time experience, нашето субективно изживяване на времето се движим, нали, от present, ние се движим от миналото през нашето към бъдещето. Нали. Ние повтаряме отчасти, без същата територия, но ние повтаряме това движение, което обективното време вършило, то се движи, нали, от бъдеще към present, пък ние се движим обратно. Това няма значение, това е нашето субективно възприемане на времето. Важно е обективното възприемане на времето. И какво става? Луиджи Фантапие пише една телеграма на Айнщайн, само няколко реда тогава. Това е било в 55-та година, 6 месеца преди да умре Айнщайн. Му казва, едно от вашите уравнения показва, че времето трябва да тече от бъдеще, реално течение. Времето от бъдеще към минало. Айнщайн веднага му отговаря на другия ден, много така джентлменски. Сигурно казва, сте пил повече бира. Това не може да е верно. Обаче, понеже все пак Айнщайн е гениален, макар и аз според мен със специално предназначение космически агент, но гениален, защото той се дава възможността за крайни вселени. Айнщайн след 2-3 нощи го сънува своето квадратично уравнение и казва, колега, прощавайте, аз може би съм сбъркал, елате в Принстън, прави го екстренумерен професор, извънреден професор Айнщайн прави, със своето реноме и авторитет, му дава временно място на професор, на този Луиджи Фантапие. И обаче всички го посещат на нощ, въпреки че му прави семинари, Айнщайн след 6 месеца почива и от Принстън там директорите го помолват да се напусне италианеца. Той се връща в Италия и след известно време умира. Мисля, че днес даже са направили опити да го направят светец италианците. Но знак на това, че той е един от първите, които доказват, че времето, което тече от бъдеще, обратното, обикновеното течение на времето, което тече от бъдеще през настояще към минало, миналото е царство на абсолютна ентропия, в обратното течение на времето от минало, бъдещето успява да вземе цялото минало и да го качи отново в бъдещето, в всевъзможното квантово бъдеще. Там всъщност няма още ентропия. Разбирате, ентропията започва с нашата перцепция, с разделението на единната вълна на енергия, вълна на информация. Тогава започва нашите възприятия и тогава, затова цялата ми Вселена, аз затова на времето се подиграх преди години, когато за първ път чух, че Вселената се разширява, викам, се разширява Вселената, разширяват се нашите възприятия за Вселената. Разширява се нашата перцептивна клетка. А нашата перцептивна клетка в нея е затворена Вселената. И цялата наука досега на Минковски, Айнщайн, тя е, нали, за мен е малко такава, не малко, доста ефективна наука, защото тя говори за тази за една локална Вселена е верно. И тя е една удобна математическа хипотеза, нарича се, нали, пространство-време континуум на Минковски Айнщайн. Тя е удобна, защото тя развива логиката на крайните Вселени. А крайните Вселени са тези, които се нуждаят от симетрията, защото това е дълга история, няма да ви занимавам, но тя е всъщност много кратка. Времето по принцип притежава невъзвръщаеми безкрайни вълни. Пространството е символ, запомнете, пространството е символ на крайността, а времето на безкрайността. Вълните на пространството са крайни, защото те се регулират от симетрията, а симетрията е тази, която е алгоритъм на крайните събития. Едно събитие трябва да има начало и край, за да бъде симетрично. Как може да направим симетрия едно събитие, което може да има начало, но няма край? Тоест, асиметрията е символ на безкрайността, както симетрията е символ на крайността. И затова казва, че the space is seen, the time is heard. Тоест, пространството се вижда. Живописеца вижда пространството. Той го вижда и, нали, моделирано от времето, е много по-сложно, но пространството се вижда, а времето не се вижда. Примерите с пианото бяха, че времето се чува.
защото вълните на времето влизат една в друга, както визуалните вълни. Забележете, ако в съседната стая свири някоя музика, нали, пиано или оркестър или радио, нали, ние чуваме тук. Звуковите вълни имат предимството пред визуалните вълни, че минават през стени. А тези лъчите на светлината, вълните на светлината се спират даже от една завеса. Нали? Тоест, вълните на времето нямат за тях препятствия. И затова времето не взаимодейства с нищо, но той ражда всичко. Затова и физиците разбраха, че нали, те взеха теорията на Светия Августин, че времето е творческата сила на Бога или на Вселената, или на океана, на световния разум и прочее. А времето си остава най-сложното нещо. Затова аз казвам, че пространството е сянката, която хвърля времето, когато го върху екрана на сетивата, когато го осветяват лъчите на мисълта. Доста звучи сложно, много просто. Знаете, тяло и сянка. Пространството е просто сянка на времето. Тоест, обаче, сянката на времето във всеки даден момент е крайна. А времето е безкрайно. И сега Айнщайн затова е много гениален, защото се досетил. Ами, според Нютон, Вселената е безкрайна и силата на гравитацията се разпространява в една безкрайна Вселена с безкрайно висока скорост. Нютон приема безкрайно висока скорост, безкрайно голяма Вселена и гравитация, която се разпространява за един миг. А да се разпространява в един миг безкрайна Вселена, една гравитация означава, че тя трябва да се движи с тя с безкрайно висока скорост. Айнщайн прави корекция на тези три неща и казва, безкрайните Вселени са много неустойчиви и дава пример, и това, нали, което аз така съм го резюмирал, може би най-точно, че една вълна, която е временна, тя иде от безкрая и продължава до безкрая. Характеристиката на темпоралните вълни, на времените вълни, че те са невъзвръщаеми. Щом е невъзвръщаема, тя не може да се затвори. Щом не може да се затвори, тя не може да се повтори. Симетрията е алгоритъм на повторението. Тоест, и тогава Айнщайн си казва, ами ще вземем, че както Максвел откри, че взаимната игра, взаимната любовно гонене на магнитната и електрическата сила поражда това, което наричаме светлина. Светлината е ефект от любовната гонитба между вълната на магнитната вълна и електрическата вълна. Това е Максвел. Максвел е големия гений, който организира всичко. Айнщайн е много той вече много хитър и умее добре да ползва постижението на другите. Това е гениален, разбира се. Той си да казва, ще вземе на крайна скорост и тази вълна, която иначе е невъзвръщаема, никога не се връща, хоп, крайната скорост ще е спря от тук, а понеже скоростта е крайна, ще я сложим и от другата страна. Изведнъж невъзвръщаемата безкрайна вълна на времето ще почне да се отразява между двете крайни скорости, ще почне да се отразява и да се връща и да се върти. А като се върти, тя почва да се повтаря. Айнщайн се досеща за нещо много велико. Че Вселената, която навсякъде вижте, всяко нещо се върти около собствения си спин, нали знаете, и около себе си. И всъщност си въртенето, въртеливото движение на небесните тела и на електроните, на всички около техния спин по принцип. Това е едно бездесъщо универсално движение в крайните Вселени. И кое е тук красивото? Че колкото повече Вселената се върти в крайните си вълни, толкова повече тя се повтаря, а колкото повече се повтаря, тя се помни, тя се самонапомня. Благодарение на собствената си памет, крайните Вселени са толкова устойчиви. Тук връзката на паметта, защото аз дъщеря ми учих като малък, още беше на 2-3 години, че казах, огледалото, нали, много е важно огледалото, той пред огледалото. Огледалото е повторение, повторението е памет, паметта е симетрия, значи огледало, повторение, памет, симетрия. Ето ние детски алгоритми, които детето ако се ги повтаря между 3 и 7 и 7 и 14 години. Както и да е. Искам да ви кажа, че Айнщайн разбира, че трябва да заградим вълната, да е от две страни, с една крайна скорост, тя ще почне да се върти, да се повтаря и ще създаде една крайна устойчива Вселена. Докато безкрайната Вселена на Нютон е много неустойчива и затова всички големи опити на Геокантор и на Гьодел да създадат истинска математика на безкрайността се оказва много трудна, защото тя е математика на времето, което все още не можем добре, не можем да кажем, че инклюзивното време е събрало цялото линейно време, защото времето, сега забележете, е най-хубавото нещо за творчество, за всеки ум. Трябва да знаем, че времето е това, което посредника между нищото и битието. За да се роди нещо, медиатора от нищото, за да стигне до битието,
това е времето. Времето при нас е. Времето, защо е тук красотата, на какво се дължи? На това, че времето значи времето всеки миг, нали? Сега отново, както говоря, забележете, измина доста време, нали? Може би час и половина. Всеки пак сега изминат, сега ви казвам нао и той вече нао изчезва. Изчезва, защото ние се движим по навика така. Нао се продължава. Тоест искам да кажа, че времето постоянно ражда нов момент чрез припламването на световното нищо. Значи, by inflaming of world nothingness се ражда new individual с new instant. Аз даже мисля, че се ражда, всеки момент се ражда нова индивидуалност, като нов миг. Ние като индивидуалности сме мигове. И ние продължаваме до безкрайност, ако попаднем в перфективното време, но зловещата тяга ни бута да се движим само по хоризонталното време. Тоест ние пресичаме секундите, не може да останем в тях. Та искам да ви кажа, че много е красиво за мен усещането, че всеки път свършвам вече, че Бог отново и отново се самодиференцира, т.е. Бог отново се индивидуализира чрез всеки нов индивид. Т.е. Бог е винаги същия и със всеки нов индивид малко по-различен. Това означава, нали, че всеки път Бог непрестанно, използвайки нас, да се саморазнообразява. Ние сме разнообразието на Бога, не сме само богоподобни, ние сме Неговото самоприключение. Сега, само да ви кажа една дума да завършим. Тайната на секса, защо хората толкова изпитват влечение към секса, е много елементарна. Животът какво е? Когато отвора на раждането и отвора на смъртта се раздалечават, нали? Тоест, ако ние умираме веднага, когато се раждаме, няма живот. Значи трябва момента на раждането, аз казвам отвор, защото раждането е гмурването на нашата психическа душа в генетичния тунел. А смъртта е излизането от генетичния тунел. Въпросът е дали ще умее да може да използваме това излизане. Повечето хора не могат. Но това е друг път, друг семинар. Както искам да кажа, че сексът какво прави? Ако животът е раздалечаване на отвора на раждането, още на смъртта, сексът дава почти едновременно усещане за раждане и за смърт, защото вълненията и гърчовете на тялото при смърт и при раждане, контракциите и при оргазъма в секса, те са едни и същи физиологични движения. Значи сексуалността събира заедно преживяването на раждането и на смърт и това е една от обективните, безсъзнателни причини толкова много да обичаме секса. Не само заради това, че не носи удоволствие, наслади, фойерверките и прочее. Сега това е за секса. Молитвата, само искам да ви кажа, тук съм показал в едни схеми. Молитвата е една техника обратна на медитацията. Какво беше медитацията? Цялата Вселена е конус. Този конус, до пето на конуса е Вселената. Примерно имам невроза на сърцето. Аз върха, конуса на медитацията означава конуса на Вселената, неговия връх да го сложиш някъде в тялото ти, да ти помага. И действително това е енергийното лечение, че с медитация е доказано, че действа. Някой път частично, друг път почти напълно, но обикновено частично. Това обаче е медитацията. Какво значи да медитираш? Ами да съсредоточаваш огромната енергия на Вселената някъде в твоето тяло да те лекува. Какво е обаче схемата на молитвата? Огледално обратната. Когато се молим истински, ние излитаме от върхът на конуса, който сме ние, малкото връхче, изведнъж излитаме към цялата Вселена. Значи формулата на молитвата, която днешното съвременно глупово човечество изобщо е забравило, почти, нали? Както един ми казва там, един колега, какво ще пишеш, вика книга за секс и молитва, казва. Всички справят секс, но никой не се моли. Ама молитвата трябва да бъде равно силна по значимост на медитацията, според мен даже по-силно, защото молитвата ражда душата. Ражда душата чрез нашето излитане във всички посоки. Значи нашата душа се ражда и расте и става безпределна, когато тръгваме по обратната посока. Ние не ограничаваме безкрайния космос към нашето крайно тяло, а нашето крайно тяло го караме да излита нали, във всички посоки. Молитвата ражда душата и я прави безкрайна.